Здравейте хора, аз съм Красимир Марянов и този път ще играя на моя Xbox 360 на коли и други. Но сега ще играя първи на коли. Има. Аз го сложих. Това сега ще стои хубаво. Този път се вижда целият телевизор, затова. Как гледате, аз вчера качих там един клип как играя на Counter-Strike 1.6 и надявам се да са гледали и да сте го харесали. Сега ще играя Most Wanted. Чай. Почти 911 кариера. То има една игра, Naruto Revolution, тя пък много скъпа. Хайде да ви покажа на нея, тя е много хубава играта, с бой и правиш мисии на нея. Но като екшън, но изобщо не е с коли. Пак на Counter-Strike има един сервер, който е с коли. Че понякога зарежда бавно, защото ще трябва да чакате. Затова ще превъртя малко. Ето хора, готово, задини. И сега съм с Пагани Худра. Не съм много добър на тази игра, защото тогава не съм играл. What the fuck? Не, и... Чакай. Газ. Разсеях се, не трябваше. Опа, без диска. Чай ще видим друга кола, която можем. Сега съм с Порше. Както гледате его. Поршето. Его. Сега тръгвам. Опа. Полицията ли е? Бобзала я. Не! Накосам! Добре, че не се щупи накрая. Форд Мустанг GT. Без нитро, защото не съм го слагал. Его. Аз искам да ми се вижда и тъй, но телефона ми ще падне. Чако пробвам. What the fuck, няма стани. Да, ще стани, тъй. Не е проблем за вас, нали?
Само искам да ми само да коментирате. Ако не беше тази кола, чак да фана хубав завой. Ей! Аба много коли има тук. Пък на тази кола проблемът е, че бързо, но бавно набира. Опа. Сега съм GTR. Nissan GTR. Чак гледайте за малко. По-напред ще ви покажа как го правя ми. И не съм. Да, не съм. Не, мина покрай всички. Ох! Не. И той не беше хубаво, бе. Къде газ? 100. Ви гледате километража. Сега ми се заради нитрото и го Dodge Viper. И сега правя едно скокчи и отивам да взема Koenigsegg Agera. Другото го забравих. Нитрото набрах и с 199 направих скока. Опа, не беше хубаво, бе. Ето. Чай за малко. Само го правя. Сега. Готово правих го. Кой? Не. Само тя отдам ако търсиш, но не знам защо. Его, Koenigsegg Agera. Пък го правих се вижда. Опа. Там се блъскам, не. И стана хубаво. За малко. И стана хубаво. Хора, голен съм. Графиката изобщо не е хубава. Не го знаете. Защото не сте ми гледали клиповите 100%. Ито! Чакай. И... Гледай, сега ще играя друга игра, Naruto. Storm, нещо си. Бабо? Искаш ли? Добре. Да. Нищо. Сега хора, че съм гладен. Идея малко. Но, вие сте гледали като беше на първия ми клип. Значи има мои игри, които са цели 15, 16, най-много до 16-17.
турнамент. Първа помощ при възпалено гърло. Лекарство продукт без лекарско предписание за възрастни деца над 12 години. Съдържа флуорбикорен. Преди употреба прочетете инструкцията. Безпомаган като мъж. Случайно всички. Добре. След малко. Мобилна мрежа в България за 2016. Сега остава да споменем само, че имаме страхотните емоти. Който не е гърчи. Който не е гърчи. Аз не гърчика. Колко играчки могат да се поберат в детската стая преди да прелее? Ако стаята е 20 квадрата и имате средно големи играчки, не събирайте повече от 8834 играчки, защото детето ще има перфектно оправдание да спи при вас. Намали малко. Отговаряме на вашите въпроси. Малко намали. Ще се чува. Изпратете запитване онлайн. Хора, сега ще намалят. Има много проблеми с тия мишки и плахове. Мишки, мачки, клепачки. Изгони гъвдома си. Ще за малко. Забрави опа. Вече да не се Що? занимавам с тия мишки и плахове, защото как като влезнат вътре и като гледат от лъжили, трябва всичко да ми също трябва да често си на нос. Без препълнен е компактен и показвам ултразвук. Вам много мръсно. Много студено. Направо нещо страшно. Знаете какво? Не съм много доволна. Сега нямам ни физика, Да не загубя. Излъчва ултразвукови сигнал в цялото помещение и достига до местата, където се крият клеварки, мишки, плодове, мрахи или параци. Импулсите разтестват върху нервната система на вредителите и ги прогонват абсолютно ефективно. С Пестри Белър постигаш видим резултат за по-малко от месец и с най-упоритите вредители. Пестри Белър е напълно безопасен за употреба в помещения с деца, кучета и котки. Който има този проблем, непременно да се заведем. Поне няма да има тия проблеми, няма да им правят тия поръсени, да влагат навсекъде, да им купуват картофи. За това всеки да си го купи. Не са много скъпи, не е много да харчи толкова да кажи. Обади се и поръчи своя Пестри Белър още сега, само за 49,90. Получаваш не един, а 2 броя. Плюс 15 лева отстъпка за всички членове на Клуб 5 звезди. Яо. Защити дома си от вредители. За малко. Поръчи още сега на 02-818-851-2. Първо. Сега ще... Най-топ състезание започва на вечер от 20 часа. Президент и президента. За да поговорят Росен Плевнелиев и Румен Радев. Премиерът Борисов да подбира статус на правителството. Кога ще има предсрочни избори? Българи в епицентъра на разрешителното земетресение в Нова Зеландия. Спала цяла нощ. Изплашване на атмосфера. Бит. Game over. Хора, тук включи ми. Знам, че не можах да го направя повече, защото много става. Много ми става и затова те и. Аз съм Красмир Мералов. Вие са мои хора, които ми гледат и клиповите. И искам да ми ги лайкнете и да коментирате. Няма значение. Само това искам и да ми се абонирате. Аре, чао.